хората в цялата страна. Много са недоволни от заповедта на министъра. Казахме го много кратко, няма как да се работи до 23 часа, няма как да се работи на 50%, най-вече няма как да има здрав билет и без икономически и социални. Виждаме го във всеки град, е така, хората са крайно недоволни. Мерки няма. Даже 60/40 тази мерка, която толкова я промотират от кабинета, всъщност тя е само за работещи бизнеси. Тя е страна на този момент. Това значи няма ефект. Хората се изказват в недоволството. На 28 има организиран национален протест, заедно с превозвачите, с таксиметровите шофьори. Ще продължаваме така. Защото нашата работа е това, което искаме ние да работим, не да стоим на площадите.